И здравейте на всички и добре дошли в нашия канал Семейство Александрово. Както знаете, нашето предаване е Кой е победителя, епизод 14. За тази седмица реших да включа, първо ще кажа кой ще бъде изпълнителя. Значи изпълнителка ще бъде, първо ще бъде Теди Александрова, след това Ероц Рамадзоти и след това Антонис Ремос. Така че за тази седмица това тях реши да включа. Така, първо ще започна с Теди Александрова, защото тя все пак е дама. Винаги на първо място дамата. Така, Теди Александрова се казва Теодора Асенова, но по-известна като Теди Александрова, както я знаем, всичките българска изпълнителка. Теди Александрова на 11 декември е родена през 1990 година, на 33 години. Република България. Музикалната кариера е поп-фолк и хип-хоп, българска и народна музика. Инструменти, вокал, активност от 2009 година и от Пайнер, да. Най-вече, както всеки я знае, тя била дори на дерби. Дори съм я гледал като малък. Тя пееше на концертите на Пайнер, като имаха, нали, примерно, като правиха всяка година празнуваха там, имаше дерби, такива неща, който знае, предполагам всички знаят, тогава наистина участваше много пъти и се изявяваше, наистина правеше много яко пун правеше тогава. Така че е време за оценката, значи моята оценка към нея ще бъде, няма да се усъмнявам, абсолютно 10. А за следващия изпълнител ще бъде един много добър италиански певец, както всеки го знае, дори българите го слушат, има и България, които го слушат, дори в Германия го слушат навсякъде абсолютно, а това е Ероц Рамадзоти. Ероц Рамадзоти е италиански певец, роден е на 28 октомври през 1963 година, на 60 години и от град Рим в Италия живее. Награди музикален фестивал Санремо, който знае може да пише. Музикалната му кариера стил поп-фолк и поп-рок. Инструменти, китара и вокал. Глас тенор. Активност от 1980 година. Артистичен рекорд BNG. Това е някакъв продуцент, който го продуцира и който му прави песните. Съпруга Мишел. Те са заедно от 1998 година през 1000 и така няма спомням повече. Има 3 деца. Това е за него, бих казал, това е за него, наистина. Има доста българи, които са го слушали, дори немци го слушат тук, забелязвам, той е много известен в Германия, всеки го знае. Така че да не се обяснява, веднага да започваме, значи оценката ми ще бъде към него, няма да бъде ниска, а ще бъде абсолютно 10. Последният участник за тази седмица ще бъде един гръцки изпълнител, а той е Антонис Ремос. Рожденото му име е от Гърция, гръцки не мога да спомня, защото не пише на български, така че Антонис Ремос, така че това ще изпълня. Пълното му име е Антонис, да. Дата на раждане на 19 юни през 1970 година, той е 53 години в момента. Място на раждане Дюселдорф, Германия. Той е почти немец и грък. Има нещо с Германия. Тук има и корабите на Германия. Не съм знал това. Мале. Той се е родил в Германия. Хора, представете ли си? Родил се в Германия. Значи има общо с немците. Има нещо общо. Ето. Дори не знаех, че има нещо общо с немците. Страна Гърция, професия певец, година на дейност от 1980 година, жанрове поп, както знаете всеки, който го е слушал и така. Това е за него, но не знаех, че има нещо общо с Германия, но дата на раждане, той се е родил в Дюселдорф, аз съм близо между Дюселдорф, много съм близо, тук ми е една минута съм Дюселдорф, така че аз живея в Хилден и много ми е близо. Дори не съм знал, че се е родил в Дюселдорф и има нещо общо с германците. Значи той е хем немец и кръг. Нещо подобно такова. Така че време за оценките. Значи моята оценка тук пак няма да бъде ниска, защото наистина изпълнителите са много добри.
така че абсолютно 10. Взех много трудно решение, защото наистина давах на всички по 10 давах на всички, така че тук ми беше много трудно решение кой да включа на финала, така че взех моето решение кой да бъде първия, така че първият изпълнител ще бъде Теди Александрова, както знаете, певицата. И след това втория ще бъде Антонис Ремос. Ще бъде така, аз така прецених, защото ми беше много трудно. Просто така прецених, защото ми беше наистина трудно, хора, казвам ви. Така че включих тях, така че време да кажа, защо ми кажа на 3, 2, 1. Антонис Ремос. Той е победителя тази седмица в 14-ти епизод. Както знаете, реших него, защото той наистина има много добър темпър на гласа си, особено тенор. Имам неговите песни, дори в концерти съм слушал. Яко, велик човек и незабравен, така че ако ви харесва, може да се абонирате за моя канал, както знаете в социалните мрежи долу в описанието ще оставя, може да написате. И надявам се да ви хареса този епизод и ще се видим на 15-ти епизод, така че за скоро!